Айде да гледаме Игри на волята. Вчера, за съжаление, не успях да гледам игрите, тъй като пътувах от Бургас за София и просто нямах никакво време. Днес обаче ще поправя тази грешка, обаче мисля да подходя по един по-различен начин. Мисля първо да прегледам публикациите в страницата на Игри на волята, да прочета коментарите и това ще го направим заедно. След това чак ще гледам игрите. Така, първото интересна публикация, която виждам, е относно Бояна. Отново се лъзи при славяните. Този път защо? До вечера ще разберем тежък ли е животът в тяхното племе или драмата е добре обмислена стратегия. По принцип не мисля, че племето на славяните драмата е добре обмислена стратегия, от когото е да било. Както виждаме от тази снимка, Бояна е доста разстроена и надали това е стратегия. Поне аз така си мисля, да. Сега ще видим в епизода. Продължаваме нататък. Този ще го подминем. Ето това е най-интересна. Една доста интересна снимка. В играта, която вчера е била излъчена, имаше един много важен елемент на копаене. И точно тази снимка е от този елемент, този надупения, мисля, че съм аз. Тук траките и прабългарите заровени до рамене в пясък. В повечето от игрите имаше, не в повечето, но в някои от игрите имаше копаене, а копаенето е изключително така трудоемка задача, тъй като винаги нещата, които са заровени поне на метър, метър и половина, а за да стигнеш до там, определено трябва да си чупиш пръст. Добре. Кой е Добата? Екоактивист, природозащитник, веган, силен играч, на който племето Траки много разчита. Войнат спечелил не една битка за тях. Войнат в сянка. И така нататък. Добата... Аз ще ви кажа кой е Добата. Добата е един супер странен тип, който супер много обича да говори. И племето му не съм сигурен, че много обича да го слуша. Добата е много силен. Силен физически, а определено мисля, че не е издържлив физически. Силен е, но не е издържлив. Но определено се справя добре в повечето задачи, които няма плана. Ето това е още нещо интересно. Йоанна се завръща в племето, Бояна търси приятели. Възможно ли са искрени отношения между тях? Това заглавие малко ме озадачава, ако трябва да съм честен. Мога да разбера изречението Бояна търси приятели. Явно ще стане ясно в самото предаване за какво става въпрос, какво си говорили те двете помежду си. Но аз мисля, че Бояна има доста приятели. Защо търси приятели? Да видим, възможно ли са искрени отношения между тях? Много ми е интересно да прочета коментарите. Да прочета коментарите на тази публикация. Повечето виждам, че са нецензурни и негативни. Хора, моля ви, спрете да плюете. Когато си вътре е съвсем по-различно. Не е нужно да се плюем и да се храним. Не е нужно. Бояна тире Златка Райкова едно към едно. Аз не мисля, че си приличат. Венета Стойчева и двете са ми отвратителни лигни. И двете момичета са много готини, мога да ти кажа, Венета, така че по-добре затваряй устата и спри да пишеш негативни неща. Добре, както идея, да преминаваме към играта. Горе-долу видяхме какво представляват публикациите в страницата на Игри на волята. От тук на сетне остава само да гледаме играта, тъй като тя ще ни разкрие смисъл на публикациите. Битката на Гичка и Амелия Мира беше супер трудна, затова я поканих Амелия в предният епизод да си поговорим за нея. Ако не сте го гледали, гледайте го, определено се струва времето. Ако стигнем пак до номинации, ще се замисля дали да номинирам Амелия, тъй като тя вече за втори път доказва, че е силен участник. Не толкова бърз, но определено с остър ум. По-скоро се замислям дали да номинирам други участници от племето. Много ясно, че се замислиш дали да номинираш други участници от племето. Амелия вече за втори път доказва, че е супер силен участник. Въпреки това, че
е слабичка. Физически. Какви сме ние? Войни с характер! Какви сме ние? Войни с характер! Какви сме ние? Войни с характер! Славяни! Уоу! Казах на моите съотборници, че... Тук си казваме лека нощ, което ме посеща. Посещаме за леглата в рибарско селище. Леглата, хора, бяха... Аз съм 1,88 м. Леглата бяха силно 1,75 м. Краката ми винаги стърчаха. Пък да не говорим на март, където е 1,95 м, почти 2 метра. Краката ми винаги стърчаха и винаги спах по диагонал, тъй като това беше единствения начин, по който можеш да спиш нормално. Много малки легла. И преди бях казвал, че леглата са без чаршафи. Спиш директно върху матрака. Ако искам много, ами направо да атакуваме. Имаме лодка, имаме мрежа, имаме море. Значи не сложим риба. Вярвате ли ми, този момент ще бъде запечатан винаги в главата ми, тъй като морето и риболова са едно страхотно мое хоби, което винаги страшно много съм обичал. И момента как с момчетата влизаме в морето, хвърляме мрежа, е просто не незабравим, а не знам, още ми е в главата. Като снимка съм го запаметил и винаги ще бъде там. Предъхът дълбочина, още навътре трябва. Тук на момчета накратко им обясни как трябва да се хвърлят мрежите. Най-важното е лодката да се движи и мрежата да върви, в смисъл такъв да изтича един вид през кармата на лодката. Понеже нямахме гребла, понеже нямахме гребло, трябваше да измислим някакъв вариант, който да бъде и безопасен и да върши работа. Затова аз бях в лодката да пускам мрежата, тъй като съм го правил и преди, а момчетата бяха като двигателя на самата лодка, бяха във водата и цапаха с краката. Амос най-много им лакал и цялата идея за мрежата да лови риба беше негова идея. Уху! Умно момче. Аз имам чувство, че е комплексиран с останалите мрежа. Така ми се справя. От другите, мислиш не? Но по-скоро вариантът е да е... Марешка, казваш тежки думи. Да си комплексиран, да е бил комплексиран, не знам, но определено в едно племе, което си наясно, че другите мъже са ти конкуренция много или малко, си е притеснен. И винаги имаш едно на ум, знаеш, че както днеска сме приятели, утре можеш да отпаднеш от тях. В което няма нищо недостойно да отпаднеш от човек, който, с който си бил приятел до сега, до вчера, с който си бил приятел, но винаги има някакво напрежение. Винаги има някакво напрежение, всеки от нас гледа да изпъкне над останалите. Така че комплекси не знам, но определено има съревнование. Ето това е много интересен момент, тъй като никой, освен племето на траките, не знаеше защо Ана Мария не участва в игрите. Дали се е контузила, дали се е отказала, дали е лошо и повръща, както в случая. Това, което нашето племе предполагаше, че тя просто няма достатъчно сили и се отказала да продължи напред в играта. Но всъщност нещата са съвсем различни. На нея явно и е лошо, може би се е натровила, не знам, обаче е повръщала цяла вечер. Също така искам да поздравя ето този господин, който е супер голям пичага, грижи се за нас през цялото време и много ти благодаря за витамините. Благодаря му за витамините, тъй като след всяка игра той ни дава едно шишенце, пълно с витамини, което въпреки безумния глад някакси успява да ни възстанови. Благодаря ти много. Да ви кажа честно, аз не смятам, че 2, 3, 5
кутии и цигари ще променят представянето на когото и да било. Мисля, че ако се пуши от цял живот цигари, няколко кутии отгоре въобще няма да ти променят кардиото, дишането, няма да станеш по-добър определено. Така че Юлиан, ще за какво го прави това? Според мен за шоуто. Четири за сега. Има. Ето този момент. Първо изкарах шамандурата, после изкарах пълните с пясък бутилки и започна да се показва мрежата. Първа риба, втора риба, трета риба, четвърта риба. Скорпит, грозна и бодлива риба, но пак е нещо. Смисъл, когато си толкова гладен, няма значение скорпит ли, попче ли, змиорка ли, какво е, важното е да има някакво месо в мрежата. Бутайте лодката. Не знам, може би един от най-големите ми и силни моменти на радост е точно този, в който виждаме много риба в мрежата, момчетата крещят, аз съм хванал такъв мрежата, опулил съм си и направо не мога да повярвам на очите си. Нещастие ми, не знам как да го опиша, наистина много силна емоция. Че грозен момент съм избрал да спра. Много интересно, когато Боянка се върна, тъй като никой не ни казва абсолютно нищо, тя дали е добре, дали е зле, дали ще се върне, дали си е тръгнала въобще. И затова ние седим в абсолютно невидение, знаем дали тя въобще ще участва на следващата териториална игра. И знаеш, бам, тя се появява, което е супер голяма радост за нас. За нас означава, че не сме изгубили човек от племето и че отново сме 8 човека. Ако трябва да съм честен, смисъл на тези видеа, които правя, не е толкова да коментирам вътрешните разговори между племената и на хората в племената, ми по-скоро да коментирам самите игри, тъй като на мен като спортист точно те са ми най-интересни, а не толкова интригите и клюките, които се случвали вътре. Най-много предпочитам, най-много ми хареса да говоря за игрите, затова какво се крие зад тях, като конструкция, като организация и по време на игрите това, което се случва докато хората играят, докато племената се бият. В тази игра е изключително важен баланса и синхрона, тъй като поне според мене големите и едрите мъже в тази игра бих се справили доста по-трудно, тъй като краката ни са вързани и трябва, освен че трябва да вървиш напреде, настърни и назаде, да минаваш през вода, трябва да преминаваш през такива гради, които са доста трудни за баланс и е препоръчително краката ти да са малки. Размера на обувките на Марк, мисля, че беше... айде не му звъня сега, но 47 номер? Нещо такова, доста сериозна обувка. Ясно ли съм? Готови? Този елемент с връзките е супер важен, тъй като ако се скъсат връзките, губиш адски много време. Затова, освен че краката трябва да се движат заедно напред-назад, не трябва и да ги раздалечаваме много един от друг, защото тогава вече напрежението във връзката е много голямо и се къса. По местата! Ето тук веднага виждаме разликите в стратегиите. Прабългарите подскачат и се надяват по този начин да преодоляват препятствията, както и да се движат напред-назад по трасето. Траките тръгват по същия начин, доколкото ние. Ние сме с терета, различна тактика, сме на раз, два, раз, два. Тема за своя отбор? Оп. Вижте тук как Александър пуска ръката си зад гърба на Пламен и по този начин се опитва да си вземе ключа, което според мен затруднява супер много движението на цялата верига на прабългарите. И вижте какво става. Определено мисля, че Пламен се ядоса. За първи път виждам Пламен да се ядоса по време на игри или въобще някога. Пламен определено се ядоса за това, че Александър му минава зад гърба и затруднява движението на цялата верига на прабългарите.
тук в началото на плажа цялата вода беше осеяна с, не знам дали знаете, но в Черно море има едни малки гадинки горе-долу, ето с такъв размер. Аз им викам щипалки, черни и лазят отвратително, хапят отвратително и сякаш те бяха част от препятствието, тъй като когато влезеш във водата до гърдите и навсякъде е осеяно на хора, повярвайте ми, супер много от тях, направо само седиш, не мърдаш и само се молиш да не те хапят, защото е доста гадно. Това препятствие без майтап си е доста сложничко, тъй като самите ето тези колчета са горе-долу ето с такъв размер. А за да преминаваш от едното на другото, трябва двама човека да са стъпили на едно такова колче. Което е трудна задача, доста е трудоемка и за да не паднеш трябва да се случи доста бавно да прехвърлиш, краката си от едното колче на другото. Затова се изисква доста сериозна концентрация и никак не е просто. Весело как се ядоса. Александър беше с гръб към нас и ни хвърляше супер много пясък, ама в очите ти влезе и ти колкото и да искаш да купаеш няма как, защото ти идва още пясък, още пясък и още. И така направихме му доста остра забележка. Едни към други. Кой ще извади последния тотем? Всяка една игра има препятствия, които се оказват неподозирано трудни. В тази конкретна игра беше купаенето. То не беше трудно само по себе си, но се оказа, че е доста заблуждаващо и не е никак лесно да намериш тотема, заровения тотем, тъй като той не е директно под флагчето, а е възможно да се намира и около него. Грешката, която и траките, и славяните направихме, е, че копахме само надолу. Не копахме малко в страни, ако го бяхме направили, щяхме да намерим със сигурност тема преди прабългарите, тъй като те пристигнаха последни в зоната на флаговете, където трябваше да копаят. Така че задачите с копаене не са точно под флагчето, ами са в района около флагчето. Затова трябва малко повече мисъл и да се копае по-нашироко. И така става ясно, първи са правилите, втори трайките, трети сме ние славяните. И както до преди две седмици сме били на резиденцията, след това на рибарското, сега отиваме на плажа и не са такова майката. Но е важно да мислиш в игрите, да не се, да не си като кон с капаци, ами да гледаш малко да заобиколиш правилата, така че да си в рамките на нормалното. Да и никога не купай само по-флага. Купай и в стърн. Това не изиграва лошо шега. Автобуса, който ни караше през черният път за самият плаж, беше, представете си, най-сафари ретро автобуса, който можете да си представите. Нямаше прозорци, отстрани няма нито един прозорец. Сидиш почти на открито, тресе супер много, чуват се някакви странни звуци, които се опасяваш, че заради които се опасяваш, че може автобуса да се разпадне, и другото, което е в самият автобус, ето такива конски мухи, които ти през цялото време такъв гониш с някоя обувка и се опитваш да убиеш, но за съжаление убиеш ли една, две се появяват на нейно място. Пътя да не говорим за него. Пътя беше така нагоре, надолу, нагоре, надолу. Почва да се обръщат червата, да се повръща. Обзето наистина доста трудно се стигаше до там. Ето сега е момента да разберем дали Бояна наистина се е отметнала думата си, която е дала, дали наистина е обещала да гласува срещу някой от мъжете и да влезе в коалиция с жените. Нещо много интересно за мен, тъй като аз не подозирах за тази коалиция, а пък ни най-малко, че всъщност Бояна се е отметнала. Така честно, аз въобще не успях да разбера сега има ли коалиция. Оговори ли са Бояна да гласува срещу Георгиус или не? Струва ми се, че Йоана е пропуснала да каже на Бояна важна част от тяхната оговорка. Тук се говорят някакви неща, някакви глупости, кой зад кого бил говорил, в крайна сметка всички са там, за да останат възможно най-дълго в играта. Те си говорят кой зад гърба на кого е говорил някакви неща.
неща. Аз лично не успях да разбера Бояна отметнала ли се или не се е отметнала. Може би ще разберем по-нататък. Така че предстои да видим. Общо ли, това е от мен. Благодаря ви, че гледахте. Може да се абонирате. Ще се радвам да се абонирате и да проследите нататък видеята и гостите, които ще каня. Сигурен съм, че ти бъде супер интересно. Чао от мен!